PDRN е скин бустер, разработен на основата на PDRN, произведен в Южна Корея и усъвършенстван с хиалуронова киселина и ниацинамид за стимулиране на регенерирането, хидратирането и озаряването на кожата. Ключовата съставка на Remedium PDRN е полидеоксирибонуклеотид. Извлича се от ДНК на сьомга, която в голяма степен наподобява човешкото ДНК и често се среща в състава на новообразуваните тъкани. Полинуклеотидът има най-висока биосъвместимост в човешката кожа и освен това е устойчив на топлина. Полинуклеотидите се вграждат в клетките, което гарантира ефективното им подмладяване. Remedium PDRN съдържа и хиалуронова киселина, с която предоставя на кожата отлична хидратация, както и ниацинамид за озаряване и изравняване на тена на кожата. Предимства: подобрява еластичността и хидратацията на кожата. Уникалната формула на Remedium PDRN комбинира PDRN с хиалуронова киселина за осигуряване на хидратация и еластичността на кожата. Усъвършенствени ползи против стареене. PDRN активно регенерира кожата за постигане на по-младежки и здрав вид на кожата, сияйна и озарена кожа. Ползите от хидратация с PDRN в комбинация с ниацинамид придават на кожата естествена и здравословна сияйност. Стимулира резултатите отвътре навън. Прилага се с мезотерапия или микроинжектиране за стимулиране на подмладяването на кожата отвътре навън.